защото обичах и кошмара стана факт. Пак след БГ влака тичах, чаках втори акт. От София през Мадрид, Торонто и обратно. Върха е пред очите ни и чаква мене, братко. България ми е скъпа, а не държавата. Но как да стъпа в жаравата? Вдигни умрука, ако ти пука. Запрети ръкавите, борбата ни е тука. България ми е скъпа, а не държавата. Но как да стъпа в жаравата? На върха само с хип-хоп рефлекси. Без претенции, без комплекси. Свикнах всичко, годините отлитат, но тези притчи се в мислите ми скитат. До гуша бях проблемите, като Пол, но борбата са големите. Дан Кол, в стената на живота влизам като бормашина. Душата е кивота, усмивката камина. Не искам цял живот да лаза и да люпа семки. Хип-хопа не е просто фраза за кеш и женки. Няма книга без послание, но има без корица. И всеки лейга си мане е просто жрица. За всеки един от нас успеха е под ембарго, но бате сай в час с успехите на Ларго. Чужбина нямах нищо, освен спомените детски. В родината това корабче превърна се в Радецки. На върха небе